Здравейте всички, аз съм Готика 47 от Водохест TV и тази седмица съм на време с чаленджите. Осма седмица е тук, така че нека видим какви са предизвикателствата. Преди да започнем обаче, отново искам да ви напомня, че тениската ми да щупим играта е налична, така че ако искате да си я купите, можете да цъкнете линка в описанието на този клип. И ако случайно го направите, моля ви изпратете ми снимка в Instagram, за да мога да ви адна в бъдещ клип. Второто нещо, надявам се, че го правите редовно, е да влезнете в item shop-а, да цъкнете support-а creator и след това да напишете Готика долна черта 47. Така всеки път, когато си купите скин, подкрепяте мен и канала ми. И отново да ви напомня, че когато добавите името ми в шопа, то важи само 2 седмици, така че проверявайте от време на време, ако искате да продължавате да ме подкрепяте. А сега към чаленджите! Първото предизвикателство ще ви изпрати до Paradise Palms, където трябва да намерите една карта. Тя не е толкова трудно за намиране, защото е точно зад интернет кафето на ето тази стена. След като я вземете, трябва да се запътите към Frosty Flight, защото в края на пистата можете да вземете и вашия Battle Star. Втория се оказа най-труден за нас, защото там трябва да използвате вендинг машина в 3 различни мача. Тук трудното е да намерите място, където има вендинг машина, която не е взета от някой противник. Хубавото обаче е, че може да пуснете Party Assist и ако някой от вашия отбор използва вендинг машината, ще ви я отчете и на вас, дори и да сте мъртви. Третия е изключително лесен, трябва просто да направите 100 демидж на някой противник, докато използвате поне един балон. Като играта не ви задължава да скачате, да летите или да правите някакви работи, просто си пуснете балона и стреляйте по хора. Четвъртия ще отнеме малко повече време, защото ви кара да търсите 7 парчета от пъзел, които се намират под мостове или в пещери. Тук ви препоръчвам да влезнете в нашия форум, към който ще оставя линк в описанието на клипа и пиннатия коментар, защото там ще има една тема с карти на всички предизвикателства за този сезон и ще ви покаже къде точно се намират парчетата от пъзела. Петото предизвикателство е малко странно, защото трябва да се обадите в Дърбъргър от 2 огромни телефона. Първи от тях се намира точно до Fatal Fields. Когато го намерите, трябва просто да се обадите на номера, който е изписан над телефона. Аз ви препоръчвам да използвате някакъв Assault Rifle или пистолет, защото да го направите с кирка е малко трудно, тъй като удрате грешни цифри. Вторият телефон също е лесен за намиране, като той е точно дясно на блока. Само да ви кажа, че не ви препоръчвам да минавате това предизвикателство на гейм модове, където има много хора. Аз и Steenway се наложи да чакаме супер много време, защото този пич, който виждате в момента на екраните си, му отне супер много време да се разбере с другия пич и да си минат предизвикателството. За наш късмет, зоната реши проблема ни и не успяхме да минем предизвикателството си без да се бавим повече. Шестото е най-лесно от всички, като трябва просто да елиминирате опоненти в Dusty Devot или Lucky Landing. При нас беше супер яко, защото Dusty се беше превърнал в Tilted Towers, имаше супер много хора, но много често не можеше да се намерим оръжие. Това обаче не ме спря да направя поне един кил тази игра. Като стана дума за лесно, седмото също е такова, защото трябва просто да елиминирате два опонента от над 50 метра. Не знам дали забелязахте, но в един от предишните клипове аз успях да мина и това предизвикателство. След като изпълните всички тези предизвикателства, ще може да вземете и тайния банер, който се намира върху това ледено купче над Power Peak. Банер определено ще се хареса на тези от вас, които харесват новия скин Руин. Пичове, това беше всичко за тази седмица. Надявам се, че съм ви помогнал да си мините предизвикателствата и не забравяйте да харесате и споделите клипа. Също отново да благодаря на тези от вас, които ме ядват в item shop-а и си купуват от тениските ми. А сега, както винаги, бай-бай!